Преди 138 години, в дни на тежки изпитания, по силата на един договор и на родолюбивото себеотрицание от страна на нашия народ, с Божията милост и народната воля, извоювахме отредената ни от провидението място на картата. Вече никой не помни нерадостните времена, когато народът ни изтърпя тежки и болезнени страдания и разочарования. Но кален от векове в борби, той с достоинство запази своята несъкрушима жилавост. Благодарение на редките си качества и добродетели, въоръжен с воля на творчество и изпълнен с дълбоки пориви към свобода, той можа да изживее трудните времена и намери в себе си сили да тръгне отново с твърди крачки. Боже, царю на царете, дай на България светли бъднини и на нашата храбра войска славни победи. Да живее България! Сборца Кордателите! Да живее! Ура! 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 Сега давам думата на един родолюбив българин от Айтос. Ицак? Аз ли? Да, тук.